Здравейте, уважаеми зрители! Днес ще ви покажа как си свалите от интернет песни. Сни и каквито си пожелаете, дано да ви помогна. Какво започвам? Влезете в Google, разбира се. Който не го знае, сигурно е болен. Чакаме да заради. Извинявам се, ако бъгва, интернета е доста слаб. Ето Google. И в YouTube трябва да влезнете също, защото ако песента не е от YouTube, няма да се получи даунлоуда. Иначе трябва да е от YouTube. Аз избирам, защото харесвам 100 кг. Вас не знам. И Хриско може да си изберете, който си искате една песен. И влизате там, да знам къде. Айде да влезнем Сливенския кашкавал. Какво му е толкова? Влизаме в песента. Ето. После, уважаеми зрители, нали влезнахте в Google, пишете MP3. MP3 Download. Има. И влизате в YouTube-то MP3 Converter. Влизате в него и ще ви се отвори тази програмка тук. Влизате си в песента. Също така копирате. Копиране давате. Когато копирате, отивате тук. Чакайте да зареди, защото няма да ви изтегли песента хубаво. Когато спре да се върти, си правите каквото си искате и слагате, което сте копирали тук. Ето така. И тук натискате на Converter видео. Ето снимката на песента и Download има. И когато натиснем Download, ето къде се отваря страничка и айде вече мига, че е готово. Сега ще започне да мига. Ето мига. После излизате от Google, излизате в My Computer и отстрани трябва да има Downloads. Както знам всички компютъри. Влезате в Downloads и ето тук трябва да ви се е изтеглила песента. Вижте сега, надолу вижте. Че на мен доста ми се е запълнила. Ето е. Ето е Сливенския кашкавал. Ето, изваждате си песента, разбира се. Излизате от Download и си цъкате върху нея. И ще ви започне. Ето, същата песен е, ако не вярвате. Ето, дано съм ви помогнал, уважаеми зрители. Влезте в моя канал Джан Мимионов. Гледайте, има много полезни неща. Дано съм ви помогнал. Харесвайте моите канали. Чао! Ще се видим в другото видео.